Здравейте, потребители на YouTube, V-Box, аз съм DrunkillerFix, а това е третия епизод от нашото целяни с WTF-ъй. Тук съм. Така, обаче... Фак! Тук стана голямо меле и... Слави, стръгнаха два зомби виджера на жалко. Такова. Тут ка такъв лако сървъра ти не съм виждал. Но съм такъв лако, че може да убиш нещо. Ви облигай и... Дома панталоните се заменя обаче. Картофа ми е. Айде, айде. Гли, какво стана? Човек, какво ти такъв лага, ви? Аз нямам лаг. Това е за дето записваш. Вярвай ми, това е. Йес, мам си, ярам. Ти с картофи, гнила плът и мята. Мята е гнилата плът. Има още един скелет. Да, всеки иска диамантен меч, моето момче. Да, аз си взема от това, друзия. Имам риба, чай да си дам малко храна на тебе. Аз имам пържола. Да, сам пържола. Пържола от Виджиния. Аз не са пълен с хранителни неща. Храна направо вече. Например, защото да всичко. Ако имаш някакъв шлем, ми дай, че аз тук съм. Шлем друг нямам. Сетай. Чай да хвърлям и тези неща, така айде. Свърши се, пусна ги. Цъкнах вече, свърши, пусна ти се. Ох. Ще я закачи. Лак. О, то пък сарам лопата. А, то направо ти стъклатят. Тук се клатим, като те ударят. Аре, лопата. Ти даже само тебе такова следват. Им да, защото са... Не знаеш, че зомбитата са тъй. Като се набележат някой. Аз ги избивам отзади направо. Еми, именно ти е идеята. Ти бягай там, това и се бягаш да ти пиш колкото можеш аз си. Какво да се опитвам да бягам всичко? Ти бе тъгла ли цялата тълпа, че трябва да бягаш. И ние че мине. Ама. Нямам. Ви бе. Много гадно. Ти зомбита, колко живот имат. О, морков. Чай, бягай от тях, сега ще ги вбия. Ето. Взех си моркова. О, и те ми те, каска. Ей, гледай го на халника, бе! Вземи! Еми, ко си ми направо са в кънаджи! Аз ти гледам към тавана и минавам. Ако имаш нагръдник, още един диамантен. Йоп! И тук има някаква пържола. Ще видим. Аз тя хвърли. Чай да хвърля много ротен след. Гранто и че не мога са... Пускам и след... Почвам и. 3, 2, 1. Чай, тото и не беше. Шегвам. Как бе? Чакай малко. Ари! Чай, как? Аз правя някои неща. Например, солнцето и малко. Свърши. Вече е пуснато. Айде. Пусна ги. Може нищо да не изтанам. Защото съм го направил на късто и нищо не видя. Ага, отвориха се. Виж какво става тук, излизат скелети. Лак. И финалния лев ще ги избием, ама ще ги избием. Финалния нищо няма да направиш. Казвам се, там ще има я. Меле, щом ни умираме на трети лев, там... Ти броиш ли ги? Ти и трети лев трябва. Ти си като някаква мишена. То не е част човека ми, много здрав, ама. Падай! Тама щях да го бутна, той умря. Те се оцелват повечето един друг скелетите. А, този път, накара го да падне, бе. И мръсни, мразни скелети. Сега ще ги наколя, сега ще ги бият мъчко. Че не мога да тук няма нощите, такви да се хвърлят по тях. Тях да ги... Сега сме ги избим, бе. Добре, че не е йогбокс или техники. Не, да, аз не е йогбокс, като снимам. За скелетите е добре, имам предвид.
Значи, кого е, що така? Или щяхме да вземем едно от това. Най-като щяхме да взривим цялата кейк. Кейк. Чай се малко. Виж са на F5, Колко страни имам аз, бе? Анти, к тебе се погледни. Видях се аз. Ма аз имам повече. Целя на дупченката, коз. Скелетите се упражняваха как са точни. Знам как можем да се оправя. Отивам да го направя. А, Джеронимо! Ти вред ли си как скачаш? Нищо. Ай сега нищо. Пускам лейва. Айде, край. Чай да сложа броничката. Свърши. Бронички няма. Колко XP има там? Колко е левел си? 17. 22. Да, ти бе... Мерезливия паяк нападна мили. Цели си идва паяц. Тук идва двойно повече паяц. Това е лейв такъв. Това е лейв паяк. Тъй, ти ще... Третия епизод, чао.